Не мога да разбера само кой гепа моето. Не. Чакай да го снимам. Сине, айде край. Виж му казале, вижте го. Живота! Браво, Маня! Ох, че хубаво ми става! Ще чукам! Чакай. Ще стане нещо такова. Какво ма снимаш пък ти? Няма край, сгоря гугутко. Чакай, сега идвам отблизо. А той ще го чукам сега. Чакай да си го снимам на това. Аз сега не, защо сега така прави? Груба грешка. Я, изкъпа се. Не, по-добре си махни телефона, защото до края на работния ден ще ти завърне. Да. Ще запомниш. Това! Ще съм мал парела, бе, това? Хайде. Добре! Измислих на това, че го прите малко да. Нищо. Добре. Ески кой яко душ, човек? Става, аз да работя, тук е ти отгоре на добре, става, това Добре.